Въпросът е огромен, но вие може да дадете кратък отговор. Опишете като на дете най-важните стъпки в европейското развитие до Христа. Първата голяма крачка, за която си спомняме, е изгонването от рая. И то е най-щастливият ден в живота на човечеството, както казва Шилер, защото хората са били принудени да им дойде акълът и да започнат да се грижат за себе си. Така те са се превърнали в хора. Преди това не са били съвсем хора. Става дума за прехода от мезолита, смятан най-често за Златния век, към неолита, и тъкмо тук, в европейския контекст, България играе голяма роля. Зачатъците на неолита откриваме в източна Турция, в северен Ирак. Второто са онези големи цивилизации, като вашата Варна, като началото на Египет, началото на Месопотамия. И следва третата крачка, желязната епоха. Онова, за което говори Огюст Конт, началото на философията, отделянето на индивидуалното от общото, и това води към философията на Платон, на Аристотел и на много други. Това е следващата стъпка. При онова начало Тракия играе значителна роля, защото орфизмът и протофилософските системи, свързани с него, са тъкмо в началото на зараждането на Железния век и на онова, на което се казва гранична зона между древната култура и тази култура, в която живеем днес. Тук бе открит първият гроб, останалият по-късно световно известен халкоритен некропол от Варна. Самото откритие на гроба е станало съвсем случайно. Багеристът Райчо Маринов при изкоп за телефонен кабел попада на находките, които прибира и по-късно предаде в музея. Като багерист работех в момента към фирма Мострой и бях командирован тук във Варна. Към енергоремонта бях изпратен и тогава ме изпратиха тук да работя. Прокопавахме един канал там за прокарване на кабели и тогава го открих това нещо. Аз в първият момент не можах да разбера, че съм открил такова златно съкровище. След време разбрах, че е било такова, понеже имаше и медни сечива и други метални предмети, които бяха корозирали. И мисля, че ще злато. Заедно с вече покойният колега Михаил Лазаров, ние бяхме двамата, които на практика след откривателят и тогавашният директор на музея в Дългопол Златарски, видяхме за първи път най-ранното злато на света. На 7500 квадратни метра са открити и проучени 294 гроба. В зависимост от начина на погребение, гробовете са символични кенотафи или спокойници в изпънато и в свито положение. Поза хокер. Открити са повече от 3000 златни предмета с общо тегло над 6 кг, 238 кремъчни сечива, 86 брадви, почти 2000 маниста, направени от черупки на средиземноморски мекотели. Някои от предметите са направени от електрон. Сплав, смес между злато и сребро, каквато може да се намери в природата на днешна Мала Азия. Археологическите находки го доказват. Това са следи от цивилизация, предшествала Шумер, Акад и Египет. Дори да изключим количеството злато в некропола, а то е повече от всички съкровища от същия период в Европа, неговата обработка и голяма част от предметите в гробовете са абсолютно уникални.
може би ето там беше всъщност мястото, където се откри и най-богатият гроб от този некропол. Ето това е мястото, където бе гроб номер 43, станал прочут в целия свят. В месец ноември на 1974 година известният наш археолог Иван Иванов откри гроб 43 на Варненския енеолитен некропол. За първи път се намери гроб, в който тялото на мъртвеца беше положено с накити, изработени от злато, 1516 грама. И това откритие и до днес остава ненадминато в световната история. Имах възможността къс по къс да събера това, което е останало от череп. И не случайно ние казвахме, да, този силно натрошен череп е най-добре запазения обект от некропола. Този човек, който поради значимостта на погребението най-вероятно допускаме, че може да е бил жрец, вожд на своя народ. И тази уникалност, че се намира за първи път скелет, погребан с златни накити. Погребаният в гроб 43 е от мъжки пол, установено по кости на таза и кости на скелет. На възраст между 45-47, максимум до 50 години, и има ръст 172 см, също определен по дължината на дългите кости на крайниците. Ето, почти запазено състояние с съвсем малки отчупвания на корените. Ние успяхме, образно казано, да екстрахираме горният ляв седми зъб. Най-доброто е използването на зъбния дентин, разположен около пултната камера. Две от най-престижните лаборатории за радиокарбонен анализ са в Обединеното кралство. Днес вече и двете са изследвали проби от пласта праистория в България. Две са предимствата на програмите за датиране. Това са надежността и прецизността им. И за момента AMS методът е най-добър и в двата показателя. Костните проби ще бъдат изпратени в лабораторията за радиокарбонни изследвания в Шотландия, където ще бъде извлечена протеинната им съставка, известна като колаген. Колагенът ще бъде датиран. Коефициентите на въглеродните и азотни изотопи също ще бъдат измерени. Последното ще осигури едновременно проверка на самите радиокарбонни датирания, както и информация за хранителния режим на животните, от които са пробите. През 2006-та лабораторията в Оксфорд анализира Варненския некропол. През 2011-та Глазгоу изследва животински проби от три праисторически обекта, за които професор Бонсал току-що обясни. Глазгоу датира и нашите два зъба. Въглерод 14 се формира непрестанно и с постоянна скорост в горните слоеве на атмосферата. Атомите на въглерод 14 се превръщат във въглероден диоксид, а той се приема от растенията, които се насищат с него. Животните ядат растенията, като по този начин и те биват белязани от въглерод 14, и докато едно растение или животно е живо, то запазва едно постоянно ниво от въглерод 14. Веднага след смъртта на организма, той спира да приема въглерод чрез фотосинтеза или консумация и започва да тече единствено процеса по радиоактивен разпад. И понеже въглерод 14 е радиоактивен, той се разпада обратно до азот 14 с постоянна скорост. Така ние знаем първо какви процеси протичат в живи организъм, и с каква скорост въглерод 14 се разпада след смъртта на организма.
Така че имаме първоначалната концентрация, крайната концентрация и знаем скоростта на промяна, чрез които можем да пресметнем изминалото време. Кога е умрял мъжът от гроб 43 във Варненския калколитен некропол? Индивидът е починал между 4230 и 3970 година преди Христа. Вече имаме две дати за гроб 43. Първата дата, Оксфордската, сочи някъде около 4500 година преди новата ера. Плюс-минус 35 години. Датата от Глазгоу, изненадващо, е доста по-късна, 4000 години преди новата ера. Така че трябва да си зададем въпроса, как може да има такава голяма разлика, особено с толкова добър метод? Това, което е известно за Варненския халколитен некропол, от изследвания, които има правени, то основно от колектива на професор Чапман, са в доста широки граници, тъй като той взема фрагменти от нашия материал от дългите кости на крайници, където априори неточността в датировката е налице. За разлика от този седми горен ляв кътник, който дава възможност за едно доста по-прецизно определение. Едно от възможните обяснения е, че в зъбите има ниско съдържание на органичен въглерод. Зъбите нямат толкова високо съдържание на органичен материал, каквото бихте предположили. Ако ги миете добре, съдържанието на органичен материал е ниско. Така че това може да е причината за несъответствието. Зъбите са по-добрият материал за радиокарбонно датиране от костите, защото колагенът в зъбите е по-добре запазен, а колагенът е това, което експертите по радиовъглерода реално искат да датират. Не искам да казвам нищо конкретно за тази дата от Глазгоу, но ако сравните 60-те датировки, които имаме от Варна, нито една от тях не е от толкова късна година. 4000-та преди новата ера. Тя е много далече от датите, които са между 4600-та преди новата ера и 4450-та преди новата ера. Това са почти 500 години разлика. Затова ми се струва много малко вероятно датата от Глазгоу да е вярна. Мисля, че ако мога да кажа още нещо за сериите дати от Оксфорд, те са много близки една до друга. В исторически план, в рамките на този хилядолетен период, е възможно некрополът да е съществувал и по-дълго, да е обхванал по-голям период от време и да е обхванал различни поколения от тези, които са погребани във Варненския некропол. Това е съвсем възможно и съвсем логично. Друга възможна причина за ранните дати е така нареченият морски ефект. Когато една черноморска риба се храни нормално, част от диетата ѝ съдържа въглерод. Но това е стар въглерод, много по-стар от нормалното. По този начин, ако хората ядат много риба, те поемат доста стар въглерод. И когато от Оксфорд датират органичния материал от човешките кости, които съдържат стар въглерод, ще получат по-ранни дати. Нали така? Ние обаче проверихме този въпрос внимателно. В Оксфорд са били датирани 10 гроба с материал и от човешки, и от животински кости, като датите и при двата вида кости са от един период, което значи, че няма силен морски ефект. Данните, които ще чуете след базисните въведения на професор Йорданов и професор Бонсал, се оповестяват за първи път. Става дума за тъй наречените стойности на стабилните изотопи. Те отговарят на въпроса с какво са се хранили нашите герои. Отговорът отваря огромен хоризонт към тяхното стопанство и ежедневие. Ако погледнем в антропогенетичния ред на човека,
ще видим, че нашите предходници преди около 5 милиона години са употребявали само растителна храна. И едва, когато в около 2 милиона и половина години при Homo habilis или малко преди това, започва в менюто, така да се изразя, да се вкарва животински белтък, тогава се получава една ускорена еволюция, ускорено развитие на човешкия мозък и, разбира се, увеличаването на обема на черепната кухина. Обектът е известен някъде от в края на 20-те години на миналия век, когато един от известните български археолози, или по-точно палеонтолози, Рафаил Попов, който тогава е работил в археологическия институт към Академията на науките в София, идва на това място, в този район, и разкопава една много по-малка от тази пещера, намираща се точно отсреща. Ние някъде 94-та година направихме два пробни сондажи и по-късно вече започнахме редовни разкопки тук, които продължаваме. В такива случаи основно се концентрираме в входната, така наречената входна част на пещерята, на галерията или входна зала. Тук имаме нещо между зала и галерия, което е свързано с нещо много просто, логично. Първобитните хора са заселвали входната част горе-долу до границите, до които е достигла дневната светлина, за да я ползват. Но ние, разбира се, и вътре сме изследвали, правиме някои сондажи, така че можем да отидем и да видим. И тук се откриват по принцип същите неща, но в много по-малко количество, значи сечива от камък и останки от ловната плячка на хората, които са населявали. Става дума за първобитния човек преди няколко стотин хиляди години. Групите, които са населявали, са ползвали пещерата като естествено убежище. Изобщо плячката, ловната плячка, прехраната на тези хора. Те са ловували в околността, предимно в равнинната част на сегашната Дунавска равнина и части от тези животни са донасели тук, транжирали са ги и ние намираме останките от всичко това. Мястото, където беше открита тази кост, Жан-Люк, той ще покаже точно къде беше открито сега. Жан-Люк, ли бе Монтре? Oui, bien sûr, c'était dans... Значи това точно в това ниво, което е с оранжев цвят. Pour annoncer cette découverte, c'est qu'il a fallu vérifier toutes les données que l'on avait à notre disposition d'ancienneté par la microfaune, par la macrofaune, très par eux-mêmes, qui a été menée par à l'État, et qui montrait qu'il y avait une systématisation dans les traits. La systématisation, c'est le symbolisme. Втория проблем беше, тъй като в хукуста имаше няколко резки, да ги наречем. Отначало ние мислехме, че това са обикновени резки. По-нататък решихме, че може би не са толкова обикновени, са организирани и трябваше да решим за какво става дума. И накрая се стигна до решението, до убеждението, че те са интенционални, преднамерени, организирани. Човешки кости много рядко откриваме. По простата причина, това е едно от животните, обаче то е по-рядкото животно. Това е едно. Второ, въпреки че непрекъснато, както показват следите, е била заселва на пещерата, от по-ранните периоди, какъвто в момента разкопаваме, общо взето много рядко се намират останки и то цели скелети почти не са известни. Имаме вече няколко зъба, няколко фаланги, един фрагмент от череп имаме, който е спорен. Малко, той е много малък за определене на вида, но времето, значи периода и пласта, в който се намери, ние считаме, че най-вероятно става дума за Homo erectus. В по-късните пластове вече имаме сапиентни форми. Най-късните пластове са някъде около 13 000 години, запазени става дума, а най-ранните, до които сме стигнали, са около 1 200 000 400 000 години. С други думи, най-долу, най-ранните ни находки са едни от най-ранните в цяла Европа и по всяка вероятност маркират
първото заселване на континента. България играе важна роля в разбирането на европейската праистория, защото едни от най-ранните селскостопански обекти в Европа са намерени в България. Информацията за устойчивия изотоп на въглерода от Варна, 19,1, според мен е малко завишена за някой, който е живял на сухоземен хранителен режим. Така че азотът е типично земен, но въглеродът предполага и някакъв друг компонент. И аз бих предположил, че това е сладководна риба. Хората, живеещи по Черноморското крайбрежие, са имали чудесната възможност да ядат много риба. Но както видяхме, при тях няма морски ефект, което значи, че най-вероятно те не са яли риба повече от един път седмично. Но са имали прекрасните възможности да ядат вкусни риби, като паламут и чернокоп. А месото се е получавало при ловуване, при вече отглеждане на домашни животни. Това става след 10-то хилядолетие преди Христа. И разбира се, в менюто се включват риба, охлюви, миди и всички други възможности. С Иван Иванов ме срещна съдбата по време на световното изложение на 1992 година в Севилия, където българският павилион излагаше Варненският некропол. Най-старото обработено злато на земята. Това предизвика изключителен интерес. Павилионът беше обявен за един от най-интересните и аз имах честа да посрещам гостите и да им разказвам детайли върху откриването и самото обработване на най-старото злато. Така, съдбата ме срещна и с Симеон II, с цялото му семейство, който посети българския павилион и на когото имах честа да покажа и разкажа за Варненския некропол. Любопитството на Симеон II към най-старото злато на света беше изключително. Фактът, че това е най-старото обработено злато, много преди други епохи, както на шумерите, на Египет, и всъщност това, което най-много впечатли, е символиката, която това злато изразяваше. Защото всичките тези златни предмети, всеки един по-отделно имаше свой символичен смисъл. Но има една тайна на Варненския некропол, забулена от еуфорията по златото, а това е именно погребаният трофей заедно с вожда цар на това племе, на Бос Примигениус Див Тур, който най-вероятно той е повалил сам, за да поиска да бъде погребан или за да бъде положен този трофей заедно с него в гроба. И сега ми го казвате, да, защото посетих българския павилион, нали, който имаше голям успех именно заради тези находки. Да, да, да. Но то е много ценно. Аз ще ви кажа, един мой приятел германец беше купил в Ирландия от там мочурите едни рога на Тур, ама за невероятни пари ставаше дума, и беше такъв, не знам, експонат и успех в дома му, който беше като ловен музей в Ахен, в Германия, и този Тур. Затова си спомням, не, че беше чудото на 20-я век. Нали? Така че жалко, че тук не го оценяват, защото това е нещо уникално. Понеже във Варненския некропол има много символични погребения на загинали моряци, което показва, че тези хора са били добри рибари и са използвали лодки. Според Иван Иванов, за да могат да преодолеят такива големи разстояния тези лодки, те са съединявани една за друга, с вероятно обща платформа като катамаран и платно най-вероятно, за да могат да преодолеят разстояния такива стигащи дори до Анадола, където пък друга цивилизация, свързана с земеделието, е съществувала.
А пък доказателството, че с тези лодки са имали възможност да плават много надалече, са откритите миди спондилус, които са се използвали много за украшения, гривни и медальони. А изключително интересна тема, която научих от Иван Иванов за способа на съединяване на тези лодки на най-древните мореплаватели, може би трябва да послужи за предмет на изследване на моя приятел Атанас Димитров, който е специалист по морски древни експериментални съдове.